Днес, 9 юли 25 година, отново сме на нашето опитно поле на фирма Андреев и Изворов съвместно с фирма Байер. На тези опити е предложено изцяло технологията на фирма Байер. Два фунгицида. Фунгицида Тилмор ранно вегетативно и на жълт бутон фунгицида Пропулс. Вече приключихме прибирането на масовия посев, като там може да се похвалим с един отличен резултат от порядъка на 460 кг на декар от хибрида X-Bury. Мога да споделя от моя опит, че съм изключително доволен от хибридите на фирма Байер и въобще от рапицата като култура тази година. Всички наблюдаваме климатичните промени. Рапицата много добре се разви тази година, много добри резултати се получават. Както може да видим на полето, и стъблата са зелени. Специално хибридите на фирма Байер не разпукват шушулките, така не полягат и дават отлични резултати. За напред, за следващата година смятам значително да увелича площите с рапица.